Бутилките. Вижте! Какво е това? Не виждам нищо. Да, там има нещо зелено. Да, виждам го. Бутилка е. Сигурно от корабокрушенец и вътре има писмо. Сигурно. Да я вземем. Хайде! Да, бутилка е. И в нея има нещо. Наистина, има писмо. Ето, вижте! Наистина, вижте! Какво става, деца? Намерихме бутилка с писмо. Сигурно от корабокрушенец на самотен остров. Възможно е. Хайде, покажи. Хайде. Ще се скъса. И ние имаме право да го видим, нали? Аз я извадих. И аз. Хайде, отвори го. Хайде. Какво е? Какво пише? Кажи, де. Беатрис, обичам те. Не ти вярвам. Стига, де. Искам да видя. Наистина пише, Беатрис, обичам те. Страхотно! Сваля се с корабокрушенци. Малко е прекалено. Приличаш на... Някои имат по-големи. Ме ще ме срам да изляза така. Всички ще ме зяпат. Предпочитам да има малки, отколкото такива. Моите са достатъчно големи, нали? Да, ако продължаваш така... Нямаш ли? Момчетата изобщо не те забелязват. Първото, което виждат, е това. Не знам. Здравей, здравеняко, хубавец. Макар, че са ти по-малки от моите, ти имаш повече успех с момчетата. Хави и Панчо тичат след теб. Те са само приятели. Още са хлапаци. Аз харесвам по-големи. Хави е готин. А за Панчо да не говорим. Да, има хубави очи. Кой според теб е изпратил писмото? Не знам. Някой, който те харесва и не се осмелява да го каже. Да, може би е онзи, който ме гледа на плажа. Ако е той... Идиот е, изглежда глупав. Зяпаме се и такива очи. Ужасно е. Тогава може да е другият от кафенето онзи ден. Дано той е много готин. Дали е той? Не знам, но е малко голям. Още ли сте будни? Гасете лампата и бързо в леглата. Вижте, Панчо! Какво има там? Рибка. Я да видя. Аз я хванах. Какво е това? Панчо е хванал рибка. Ето, за тебе. Благодаря. Много е хубава. Дай да я видя. Кротко, даде я на мен. Ще умре веднага, ще видиш. Аз тръгвам. Ще ходите ли в залива? Да, в 7 там. Добре, чао. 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 Панчо!
Панчо, Да, ако хванеш друга рибка, ще ми я дадеш ли? добре. Мама казва, че до година може би ще ходим другаде. Няма да летуваме тук. Аз искам да отида в младежко общежитие, но в чужбина. Една приятелка ходи това лято с сестра си и с други приятелки. Тя е на 16, но сестра е на 18 и е ходила и друг път. Аз искам да направя обмен с някоя момиче от чужбина. Тя да дойде вкъщи, а аз да отида от тях. Мои съученички са го правили. Това е хубаво, но у нас не може. И чичови живеят у нас, а къщата е малка. Татко казва, ако искам да се махне от къщи, за да дойде чужденкат. Аз няма да се махна. Няма да спите в стаята ми. Като дойде някой, все трябва да спя на дивана. А той има едни пружини. Аз като порасна ще отида в чужбина да уча езици и да специализирам. Какво? Нещо, което тук никой не знае. Ще стана много умен, за да участвам в изтичането на мозъци. Нещо си мръднал, пираня. Аз бих искал някой път да отида на планина. А ти, Хави? Аз искам да идвам тук всяко лято. Да идваме всички. А като пораснем, Също. всеки ще идва с гаджето си. На мен не ми трябва гадже. Аз знам защо, аз знам защо. Просиш ли го? Чакайте! Какво има? Още една бутилка. Да, наистина, ето я. Чакайте, оставете я. За мене. Откъде знаеш? Знам. Сигурна съм. Какво пише? Същото като вчера. Още не си го прочела. Но знам. По-спокойно, ще го глотнеш целия. Виж, Панчо. Здрасти. Здрасти. Здравей. Чакай малко. Искаш ли? Може. Поред. Прекаляваш. Къде са момичетата? Откъде да знам? Днес имаше ли бутилка? Всеки ден. Станаха 5. Какво пишеше в писмото? Какво може? Беатрис, обичам те. Какво каза Бея? Нищо. Откакто получава бележките, е оглупяла. Дойде ми до гуша от корабокрушенеца. Не, че ме интересува. Кой мислиш пуска бутилките? Не знам. Някой, който харесва Беатрис. Ти май прекали, а? Край. Да купим ли друг? Имам предвид край на мистерията с бутилките. Ще разследваме, докато не разберем кой е. Добре. И ще броим хапките. По мое изчисление трябва да е от тук. А ако бутилката се пусне тук по обяд, ще стигне в залива, когато казвате. Сигурен ли си, че е от тук?
От тук я понася в тази посока и съдейки по състоянието на морето тези дни, сигурно я пуска в 12. На мен нямаше да ми хрумне. Какво нямаше да ти хрумне, да я хвърлиш от тук, за да стигне в залива ли? Да, Да, трябва да познаваш морето. може да е моряк. Или рибар. Или шегаджия. Нали не си ти? Ти си голям шегаджия. Аз ли? Как ти хрумна? Аз да се навъртам около Беатрис. По-скоро е някой от вас. Защо толкова искате да знаете кой е? Защото ни взема на подбив. Ами, Да, откакто праща бутилките, Беатрис е непоносима. Всеки ден иска да ходи в залива. А като вземе бутилката, нито иска да играе, нито нищо. Говорят си с десита и не ни обръщат внимание. На теб не, но на мен ми обръща. Че как, нали носиш рибки? Ще й носа каквото си ща. добре, спокойно. Идеята на Панчо не е лоша. Момичетата трябва да бъдат печелени всеки ден. Особено когато има и друг. Ти защо не измислиш нещо? Не знам. Аз само искам да знам кой пуска бутилките. И вече имаме следа. Този, който ги пуска, познава морето. Може да е от градчето. От днес ще сложим постове. Тук и жаби не идват. Колко остава, Пи? Ще се изпържа. След точно 20 минути и 50 секунди ще дойде Панчо да ни смени. Аз слизам. Тук никой не идва. Тук ще стоиш. Нали сме на пост? Значи не можем да напуснем поста. Дали сме дума. Приличаме на два бухала. Но два бухала на скара. Гледай! Дай да видя, Пи. Глупак такъв. Спря! Той е! Аз почти не го виждам. Тихо! Слиза по скалите. Какво прави? Не е той. Този е някакъв простак. Я да видя. Ама той ака. Обзалагам се, че днес няма да дойде никаква бутилка. Все пак е странно, не смяташ ли? Да. Кое? Не разбираш ли? Този, дето хвърля бутилките, знае, че ще наблюдаваме и затова не е отишъл. Така е. Вие не видяхте никого, нали? Не, само онзи с голямата нужда. Нали не носеше бутилка, защото може да свърши двете неща. Не, Хави, беше само по голяма нужда. Нито ти, нито аз, нито Панчо сме видели някого. Който и да е бил, е знаел. Като в романа, дето ми го даде. На Агата Кристи ли? Да. А ти си като онзи детектив Поро? Да. Имало е предателство. Има шпиони сред нас? Може. Пираня, нали не си казал на никого? Аз? Да не мислиш, че съм от ЦРУ. Тито, нали ти не си казвал нищо? Не си казал на никого, нали? Издрънкал е на някого. По-добре си признай. Сигурен ли си? Ако лъжеш, после ще стане по-лошо за теб. Признай си най-после. Само на Бея казах малко. Изпроси си го. Глупак! Доносник! Ела, няма да ти направя нищо. Ама ако те хвана, ще стане по-лошо. Казах и само малко. Какво й каза? Че с Пираня ще стоим на пост, за да видим кой хвърля бутилките. Издрънкал е всичко, а твърди, че е казал малко.
Повече няма да правиш нищо с нас. Още по-добре. И бе го е казала на този, който ги пуска. Не знам. Може и тя да ги пуска. Да, бе. Това е само предположение. Всички са заподозрени. И аз ли? Ти също. Хави! Хави! Какво има? Там! Какво? Там! По дяволите. Виж, ето я. Десет малки негърчета Агата Кристи. Вече знам кой е. Какво, синко? Нищо, мои си работи. И ти ли си говориш сам като майка си? Не, нещо от тази книга. Сигурен съм. Ще си плати. Рибки, рапанчета. Разбираш ли? Перфектно. Той пуска бутилките. Кога разбра? Тази нощ. Разсъждавах. Когато свърших книгата. Помниш ли думите на Чанкете? За кое? Как за кое? За бутилките. Каза, че е някой местен, който познава добре морето. Всичко съвпада. Но докато стояхме на пост, не видяхме никого. А кой беше на пост последен? Панчо! Да, Панчо, той хвърля бутилките. Хави, ти си същински Шерлок Холмс. Трябва да разсъждаваш, да размърдаш това тук. Като пораснеш, можеш да станеш детектив. Възможно е. Гледай какви приятелчета. Той иска да я спечели. И се обзалагам, че тя знае кой пуска бутилките. Какво ще правиш? Остави на мен. Сега аз ще атакувам. Ще види с кого си има работа. Тито. Хайде, тръгваме. Хави, вземи си нещата и да тръгваме. Хайде, хайде, тръгвай. Беатрис, хайде. Да, идвам. Искам да говоря с теб. Добре, какво искаш? Лично е. Ако искаш, ще ти кажа по пътя. Добре. Какво искаш да ми кажеш? Искам да те помоля за нещо. Ако не можеш, няма проблем. Мога, разбира се. От училище искат да пишем за лятната ваканция. Ужас. На мен писането ми е най-трудно. По литература имам 3. Не ме разбра. Аз пиша добре. Но ще има награда за най-добра работа. На журналистическа тема ли? Не. Аз искам да го направя като репортаж за вестник. Страхотно. Чудесна идея. Искам да направя фоторепортаж. Като в списание ли? Да. И какво общо имам аз? Исках да те снимам. Мен ли? Да. Като момичетата от списанията. Нали, не си мислиш, че ще позирам като момичетата от списанията? Не. С Бански, с Рокля. Що ме така може? Кога искаш да направиш снимките? Днес след обед около 7 светлината е подходяща. Ще ги направим в градината. С Панчо се оговорихме за среща в залива. Няма значение. С Кике ще го предупредим. Добре, но Кике ще ти донесе бутилката. Десита може ли да дойде? Разбира се, вземи и Тито. Ще видиш какъв репортаж ще стане. Добре. Така добре ли? Повдигни малко главата. Добре. Птички. Така. Така. Добре. Не, повдигни малко десния крак. Какво правите, глупаци? Разсейвате ме. Вие престанете ли ще си го изпросите? Каза, че можем да дойдем.
За да гледате, а не да правите глупости. Градината е на всички. Предупредих ви. Отметни си косата. Така ли? Да, Нали е много хубава с тази рокля? да. А не искаше да я облича. Тази рокля ти стои страхотно. Наистина ли? Да я повдигнали на бедрото? О, не, смущаваш ме. Предупредих ви. Глупак, женкар, искаш да свалиш сестра ми. Не си мисли, че не знам. И ще кажа на мама. Кажи, сякаш не го знае. Тогава ще кажа на Панчо. Мен какво ме засяга? Казахте ли му да дойде? На кого? На Панчо. На Панчо? Да, да. Отидохме да му кажем. Нали, Кике? Да. За мен ванилов. А за теб, бе? За мен слешници. Съжалявам, Кике, нямам повече пари. Ще ви дадем от нашия. Аз обичам слешници. Какво? Винаги си обичал Ванилов. А, да, наистина, Ванилов. Ще видиш колко хубави ще станат снимките. Ще ми ги покажеш, когато са готови, нали? Разбира се. Вземи си. Топло е. Топката сладолет? Не, ръката ти. Hacia ahora el balón controlado por Hansen. Ante él está se constituye defensa lateral izquierdo. Centra. Es controlado del centro por el... Пири лови топката, подава на Хуанито, Хуанито на Сантяна, Сантяна стреля и извън вратата. За малко, уважаеми зрители. Рейна стреля от вратата. Топката поема Перейра. Моя е. Поема я Боския, подава на Янсен и гол. Какъв гол, уважаеми зрители. Яни, ела тук. Яни, Беше аут. нищо подобно. Яни, не ме хапи по лицето. Не ме ближи. Чакай, престани. Чуваш ли? Не дай да ме хапеш.
Чакай! Не си тръгвай! Ох, какво искаш? Къде бяхте? Защо не дойдохте в залива? Бяхме в градината. Хави снимаше Белатрис. Така ли? Защо е правил снимки? За някакъв ученически вестник. Можехте да ми кажете. Стоях 2 часа сам в залива. Кики те е предупредил. Мен ли? Кой го каза? Хави и Кики казаха, че са ти казали, че няма да ходим в залива. Те къде са? С момичетата. Поканиха ги на сладолета, нас не ни взеха. Хайде, елате. Аз ще ви купя, но ще ми разправите всичко. Добре. Не познавате ли Боата, която обича слънцето, но не и водата? Много забавно. Разкажете друга история. Хайде. Панчо, Здравейте, не ви видях. правихме снимки в градината. Кики ми каза. Аз ли? Да, не помниш ли? Каза ми, че няма да идвате в залива. А защо не дойде при нас? Ами, не можах. Кики не ви ли предаде? Бях много заед. Добре, остани с нас. Не мога, бързам. Къде отиваш? По мои си работи. Чао. А, Хави, с теб трябва да си поговорим. Когато кажеш. Не е ли малко странен? Остави го. Той знае. Ей, аз пак знам за бутилките, какви сме. Здравей. Кога ще ти дадат снимките? След 2-3 дни. Чудесно. Когато ги вземеш, направи следното. Скъсай всичките. Защо? Какво се е случило? Твоите игрички не ми харесват да знаеш. Значи сте казали на Панчо, така ли? Брат ти пак се е раздрънкал. Клюкарка, като жените. Не позна. Не беше той. Панчо ми каза. А каза ли ти за бутилките? Какво за бутилките? Че той ги е пускал. Или не го знаеше? Панчо? Да, не се прави на ударена. Ако искаш да ходиш с него, не ме интересува да знаеш. Нито с него, нито с теб. Не желая да чувам повече за вас и за бутилките. Тито, Какво? отиди да кажеш на Панчо. Говоря с Тито, изчезвай. Хайде, чупка! Добре, де. Какво искаш? Хави каза да ти кажа. Хави го каза, чу ли, Панчо? Какво ти каза? Каза, че си доносник и подлец. Ти му кажи, че е лъжец и предател. А пък ти... Да, Панчо, сега ще му предам. Тито идва. Какво ли иска? Хави, Панчо каза. Панчо го каза, чу ли, Хави? Аз нямам вина. Какво каза? Каза, че си лъжец и предател. Върви при Панчо и му предай, че ако иска да ми каже нещо, да ми го каже в лицето. Ако му стиска, разбира се. Хайде, пори въздуха. Какво чакаш? Добре, Хави. Панчо! Хави каза, ама Хави го каза. Чу ли, Панчо? Ако искаш да му кажеш нещо, да му го кажеш в лицето, ако ти стиска. Предай му да избере време и място. И без обичайните му номерца. Добре. Хайде, върви. Тито, кажи му също, че посредникът му е лайно. Това го кажи на баща си. Да си призная, не ми харесва. Грозно е и е глупаво. Не разбирам какви ги вършите. Ние не сме виновни.
Беатрис, всички имате вина. Малко или много. Всички играете тази нелепа игра. Не знаехме за бутилките. Нито, че Хави прави снимките, за да ядоса Панчо и да го изолира от нас. Значи вина има, виновни няма. Каквото било, било. Тази ненавист и съперничество трябва да приключат. Това, което трябва да направите, е да поговорите и да забравите. Нещата пак трябва да потекат в руслото си. Вече разбрахте с какво може да се играе и с какво не. Не сме ти разказали най-лошото. Като видите Панчо, какво не сте ми казали? Какво има? Панчо и Хави се предизвикаха. Какво са направили? Оговориха си среща, за да се бият. Сега в залива. Кой ви каза? Брат ми. Какво става? Всички ли са полудели? Ето ги. Панчо! Хави! Стига! Стига! Казах стига! Ти! Сядай там! Ти там! Никога не би ми хрумнало, че ще постъпите така. Да си намокри това, моля те. Как ви се струва, Хулия? Как ви се струва? Можехме да ги оставим да довършат боя и да си струшат главите. Щяха да са по-доволни и да покажат онова, което искат. Хави, какво искаше да покажеш? Хайде, говори. Той пускаше бутилките. Ето какво било. И това те дразнаше, а? Така ли? Правеше го, за да стане гадже на Беатрис. Ами ти? Измами ме, излъгаме, изолираме. Доносник, подмазвач. Ти си такъв. Стой мирен, Панчо, успокой се. Виждате ли, Хулия? Още не са доволни. Няма нищо чудно. Винаги става така. В тази страна, а може би и в целия свят. Винаги се случва едно и също. Виж, Кике. Когато някой иска да постигне нещо, прибягва до едно и също. До лъжа. А лъжата поражда жестокост. Смята се, че най-силният печали. Понякога изглежда, че е така. Но всъщност никога не е. Те самите го доказват. А ето чрез кого ще пребъде този гаден свят. Нали това искате? Вие също няма да запратите омразата на дъното на морето, нали? Нали така? Защо мълчите? Езиците ли си глътнахте?
Или умеете само да се биете? Хулия, виждам, че няма надежда да си поискат прошка. Грешите, Чанкете. Не бъдете песимист. Значи вие вярвате, че все още може да се играе честно? Сигурна съм. В един свят без измама, без жестокост, където ще можеш да говориш, да водиш диалог, да уважаваш другия и да поискаш прошка. Ако сгрешиш. Страна без жажда за мъст? Надявам се. Не знам. Трябва да се надявате, Чанкете. Съжалявам. И аз съжалявам. Добре. Но трябва да си го кажете един на друг. Извинявай, Панчо. И ти извинявай, Хави. Остава извинението да се скрепи. Подайте си ръце. А още по-добре се прегърнете. Бяхте права, Хулия. Вижте, още една бутилка. Като другите. Дръж пи. Хванах я. Има писмо. Какво пише ти то? Какво пише пираня? Обичам ви и двамата, Беатрис.